Смотрите, обичате ли се изявявате на сцена? И сте на възраст от 4 до 25 години? В такъв случай имате изключителния шанс да станете част от Вокална академия Bungee Singers! За всички, които искат да се запознаят и разговарят с нас и нашите ръководители, ще ви очакваме на нашия щанд. Когато кажем Bungee, вие кажете Singers! Bungee Singers! Bungee Singers! Когато кажем Bungee, вие кажете Singers! Bungee Singers! Bungee Singers! Стойте на сцената, не мърдайте никъде! Знаете ли какво не ми хареса? Само рамката, възрастовите години, които приемате за подготовка, не ми хареса. Това беше от колко? От 4 до 25 години. Не сте сериозни. Не сте сериозни. Добре, изтъгнете се малко назад. Така, искам да ви кажа, че вие хареса ли между другото всичко, което се случва до сега? Ами защото не сме преполовили даже по програмата. Имаме още. А това са Bungee Singers, разбрахте тук. Къде е щанда? Ето там. Bungee Singers. Вие кажете Bungee, аз ще кажа Singers, тичайте към щанда на Bungee Singers. Сега, искам да кажа нещо важно, че тук на улицата на мечтите отправихме покана за това голямо шоу, което правиме тук в центъра на Варна. Някои казват на започнания сезон, други на входа на сезона, няма значение, купона се получава. Отправихме покана към кмета на града да уважи нашата проява и той пристигна. Ето го. Кмете, заповядайте на сцената. Аз му благодаря, защото ето и микрофона, да. Заповядайте на сцената. Няма да ви губим времето. Много се радвам, че отделихте част от времето си днес да бъдете на тази улица. Заповядайте. Добър ден на всички. Наистина, улицата на мечтите е прекрасна, но тя трябва да бъде още по-пъстра, още по-широка, още по-дълга. Благодарен съм на организаторите и разбира се на всички, които са съпричастни това събитие да се случват именно тук, на входа на Морската градина, в центъра на сърцето на града ни. За да се види всъщност колко са ни талантливи, красиви и прекрасни децата, прекрасни бяхте, за да се види колко много талант има във Варна и да се види, разбира се, че имаме и прекрасни школи, които именно се грижат за нашите деца и шлифоват тези таланти. В този смисъл община Варна тази година за първи път започваме една нова програма, в която да могат да кандидатстват и частните школи, за да може всъщност да подкрепяме и техните усилия наред с общинския детски комплекс и школите, които са свързани пряко с общината. Вярвам, че това е изключително важно и така ще бъде и занапред. Поздравления на всички, прекрасни сте наистина. От артистите до всички тези, които стоят за техните успехи. На добър час, благодаря ви. И аз ви благодаря, кмета. Благодаря.